това, което човек само усеща, е, че загубва слуха си постепенно. Спира да чува шумове, които чуваме всички ние. Двигателът на колата, пералнята, бойлера, хладилника, когато зарежда. Започнах да усилвам звука на телевизора. Това беше най-странношното, защото осъзнавах, че с усилването на звука всички около мен страдат. Затова започнах да намалям звука и когато гледах някакъв филм, гледах да е с субтитри. Тогава вече не се притеснявах, че преча на някой, докато стигнах до там, че трудно общувах с хората. Започнах да избягвам контактите с тях, защото знаех, че когато говорим, понякога отговарях на въпроси по тема, която въобще не сме обсъждали, което създаваше така известно неудобство и срам в мен. Научих се да чета по устните и това, което чувах, горе-долу с това, което успявах да прочета по устните, ми даваше представа за разговора, който водим. Но е много неприятно и се наложи да направя нещо за себе си. Това, което направих, беше да стигна до лекарския кабинет, да направя аудиометрия. И след това се срещнах с доцент Запончиев. Диагнозата беше без никакви съмнения. С отосклероза в нашата страна се регистрират 40 пациента на 100 000 население. Заболяването се развива с постепенна загуба на слуха и закономерно засяга по-възрастната част от населението, но не само. Една част от пациентите са в активна възраст. Отосклерозата безспорно има доказана генетична етиология. Има цели родове, в които се знае, че пациентите в поколенията са имали отосклероза. Разбира се, отосклерозата може да възникне и за първи път при деново в някой пациент, но обикновено има известна унаследяемост. По-често от отосклероза се засягат жени. Доказана е и хормоналната връзка с това заболяване. Тласък, който дава начало на развитието на това заболяване, често е бременност. Факт е, че хормоналните промени по време на бременност могат да стимулират началото на това заболяване. Затова е значителна част от пациентките, които стигат до нас, отчетливо съобщават, че след първата бременност или след втората са започнали да усещат намаляването на слуха. Това са естествените физиологични и патофизиологични моменти около отосклерозата. Има и други по-редки причини за отосклерозата, както казах, понякога тя възниква деново. Някои редки метаболитни и генетични заболявания, свързани с тотална особеност на всички кости в тялото, каквато, например, е остеогенезис имперфекта, при която имаме по-особен колаген във всичките си кости, в цялото си тяло, там също имаме пациенти с отосклероза, когато точно в областта на стремето са промените. При конкретната пациентка заболяването е настъпило вследствие на хормоналните промени по време на бременността. Заболяването е настъпило в съвсем закономерен период от живота на пациентката. Доста години след две бременности, но при някои пациенти това, както казахме, започва много рано, още след първата бременност. При някои промените започват по-късно. Отосклероза се среща и при мъже, при които хормоналният фактор не играе такава роля. И разбира се, като всяко заболяване, и отосклерозата може да започне с съвсем дискретни белези. Тя може да започне и на друго място, на друга място, част в костите, не точно върху стремето, и това да не даде ясна картина. И все пак, намаляването на слуха, което е основният симптом при тези пациенти, е бавно, изключително бавно, прогресира, което е свързано с много бавното, постепенно срастване на последната слухова костица, на стремето към прозорчето, в което тя заляга. Така че това отнема време и този патологичен процес може да се развива с различна скорост при различните пациенти. Имаме пациенти в петата, шестата декада от техния живот, когато те първа в контекста на едно постепенно намаляване на слуха установяваме, че те са с отосклероза. Диагнозата на Таня е еднозначна и напълно сигурна. Определено беше шок за мен. Аз реагирах спонтанно със сълзи. Мислих си, че аз съм човека, който ще се грижи за деца, за съпруг, за семейство. И на мен нищо не може да ми се случи, но се оказа, че аз съм човек като всички останали. И беше шок. Най-страшно беше това, че беше във време, в което целият свят празнуваше Коледа, Нова година. Аз имах отосклероза. Решението за операция е взето бързо.
или апаратче, което ще бъде сложено в рамки за очила с стъкла, или операция. Аз бях категорична, че няма да сложа апаратче. Дали се притеснявах от това, че хората ще разберат или беше нещо друго, не мога да кажа в момента, но за мен варианта беше единствено и само операция. Хирургичният метод не може да бъде предписан на всеки пациент. Казахме, че става въпрос за срастване на последната от трите слухови костици към костната капсула на вътрешното ухо. И основно оперативните методи за възстановяване на слуха се изразяват в подобряване на подвижността на тези трета костица, така наречената стапедопластика по Портман, при която се запазват кръчетата и главичката на стремето, маха се само плочката и се интерпонира вена, или се заменя цялата трета костица стремето с специална тефлонова протеза, която да принася вибрациите от втората костичка до кръглото прозорче. Тоест трябва да се подобри подвижността в областта на третата костица. И всички пациенти, които са с такава диагноза, ли са показани за операция? Внимателен трябва да е подходът на пациентите. Отосклерозата е едно по-широко заболяване, изразяващо се в патологични промени в костите на капсулата на вътрешното ухо. Една от конкретните му прояви е, когато това става в областта на овалното прозорче, класическата отосклероза, която е много подходяща за този тип хирургично лечение и след което пациентите имат много добро възприятие за звук. Един по-неблагоприятен сценарий е, когато отосклерозата, т.е. реформацията на коста, засегне охлюва, т.е. вътрешното ухо. Там са разположени нервните клетки и когато отосклеротичните огнища се развиват във вътрешното ухо, там вече не е механичен проблема. Там е проблем на патологично разрастване на кост вътре, сред нервните клетки, включително промяна на състава на ендолимфата и перилимфата. И тези случаи на кохлеарна отосклероза са неподходящи за този тип лечение. Затова трябва хубаво да се направи диагностика, какъв е типа на намалението на слуха. Има различни тестове, с които до голяма степен може да се потвърди къде е проблема. С развитието на образните методики в последните години, компютърна томография, например, все повече и повече се развива, показване все по-дребни и дребни структури, вече можем да наблюдаваме понякога и отосклеротичните изменения. Говорим за патологични процеси с размер по-малък от 1 мм. Така че колкото повече напредва компютърната томография, толкова по-лесно ще бъде и толкова по-точна ще бъде диагностиката на отосклерозата за бъдеще. Това ще ни помага. Друга новост, която в момента се използва вече по време на самото оперативно лечение, това е ендоскопски асистираната хирургия, когато чрез ендоскопи си подобряваме видимостта в оперативното поле, особено при някои по-особени анатомични съотношения, когато трябва леко да погледнем зад някакво костно препятствие. Конвенционалната отомикроскопска хирургия с микроскоп почти не познава граници, но ендоскопите, които навлизат в последно време в практиката ни за допълнителна диагностика и подпомагат работата ни в средното ухо, наистина дават някои нови възможности. Не е лесно за човек, който се грижи за близките си, да приеме, че трябва да се погрижи за себе си. Таня, като всеки друг, на който му предстои операция, изпитва известна доза страх. Но екипа, сред който попада, и връща увереността, че това е правилното решение. Всички бяха много внимателни. Всички бяха настроени с разбиране към мен. Нямам абсолютно никакви забележки. И от страна на лекаря, и от страна на екипа, който беше в операционната зала. Сестрите, които след това в отделението му поеха, просто бяха разкошни. Възстановяването на пациентката на доцент Сапунджиев протича бавно и трудно. Това е твърде индивидуален процес. При други негови пациенти е протекло по различен начин. Възстановителният период беше тежък. Определен. Наложи ми се да науча отново да правя неща, които всички ние правим ежедневно. Като това да се обличаме, да вървим, да шофираме, да въртим глава наляво и надясно. При мен завъртането ставаше от кръст, защото това водеше до световъртеж. Труден е, но не е невъзможно за справяне.
Тоест, когато знаем какъв е резултатът, това е по-малката злина. След операцията на пациентите се налага периодично да правят аудиометрия. Това се изисква с цел проследяване на подобряването на слуха. След като на мен ми се случи това нещо, разбрах, че има много хора, които страдат от такъв проблем. Това, че ще говорим за отосклерозата, не е страшно. Радвам се, че медицината успя на мен да ми помогне. Има хора, на които не може да помогне, но аз съм от хората, които успях. Успях да си върна живота. Успях да бъда пълноценен човек. Успявам да контактувам с хората, което за мен не беше много голям проблем, защото аз съм много общителен човек, много обичам да говоря и много обичам да общувам с хората. Нека да не се притесняват, нека да отидат до лекарския кабинет, нека да го направят. Доцент Сапунджиев е категоричен, че профилактика на това заболяване няма. Това е заболяване, свързано с природните несъвършенства и особености в човешкия организъм. Както видяхме, основно природни фактори водят до появата на отосклероза, генетична предиспозиция, хормонални фактори, които са неизбежни в нашия живот. Така че за профилактика на отосклерозата не можем да говорим, но ранното откриване на отосклерозата и точното поставяне на диагностиката ни дава време и за подготовка на пациента за лечението и за по-навременно провеждане на лечението, а не когато вече пациента страда от тежка загуба на слуха, която, да кажем, се е развила в рамките на 5-6 години и пациента полека-лека се е инвалидизирал от намаления слух и е ограничил част от социалните си контакти и изпитва затруднения в работната и домашната среда. Факторите, довели до увредата на слуха на едното ухо, въздействат и върху другото. Въпрос на време е кога ще се прояви болестта и там. Така е и в случая на Таня. Тъй като заболяването се е развило двустранно, на нея и предстои втора операция. Тъй като при мен отосклерозата е двустранна, оперирахме това ухо, което беше по-зле. А в момента аз изцяло разчитам на него. Имам и още едно, което предстои да оперирам и съм твърдо решена, че ще го направя. Първия път, когато установиха, че чувам, това бяха хората, които бяха около мен. Имаше на съседното легло жена, която се беше пуснала телевизора. И на мен вниманието ми се привлече от телевизора, който беше сравнително намален звук. И те веднага разбраха, че аз чувам. А след това, когато аз започнах да чувам тези звуци, които съпътстват ежедневието и които на нас в момента ни правят впечатление, аз бях озадачена и много често питах това какво е. И семейството ми отговаряше, това е пералнята, това е ширма или това е хладилника, който зарежда. Вече мога да разбера кога колата ми е с изгасен двигател и кога двигателът работи. Това са неща, които не ни правят впечатление. Но когато преминете през това, виждате колко различен е света в двата случая.